Здравствуйте, Ком Виктор от село Драгиново. Первая награда може вручваємо се Агне. Браво на този прекрасен ком. Той отмет на Ком Виктор в категория на 600 кг взима първо място. Отмет на Агнето. Браво на Ком Виктор. Ком Виктор, залаганите бяха над 1 милион за него. И той оправда доверието на своите почитатели, като взе първа награда едно Агне. Това беше специалната награда. Едно Агне, тук в разлог се подарява агнета на победителите, а залаганията върват над 1 милион.